Доктор Захариев, как протича процесът по подготовката на един пациент за лъчетерапия? Лъчелечението е един доста дълъг процес. След като пациентът бъде консултиран, пациентът постъпва на този апарат, който виждате зад мен. Това е CT симулатор. Това е скенер, на който ние сканираме анатомичната област, която подлежи на облъчване. Има маски специални, които са от термопластична пластмаса, която фиксираме, т.е. правим индивидуална маска върху лицето на пациента, за да може дългия период на облъчване, който понякога стига 6 седмици и половина, пациента да бъде в неподвижно, т.е. той да бъде неподвижен на масата по време на терапията. Това е свързано с прецизността на облъчването. Разбира се, че успява. Облъчването трае 2-3 минутки. Е реално. Информацията от този скенер постъпва в така наречените планиращи системи, където е работата на лекаря. Тоест, той много прецизно трябва да определи обема, който подлежи на облъчване, трябва да определи прецизно лимфните вериги, които подлежат на облъчване и не на последно място трябва да контурира или да обозначи органите, които са критични за дадена локализация. Тоест, целта не е само да облъчиме тумора, целта е да съхраним или да запазим здравите органи и тъкани. Кога лъчелечението е самостоятелен метод и кога е в комбинация с други методи? За кой вид тумори са чувствителни? В ранните стадии на заболяването лъчетерапията може да бъде единствен метод на лечение. Какъв контингент пациенти лекувате тук в отделението по лъчетерапия към Унихоспитал? Отделението има възможност да лекува всички пациенти с онкологични заболявания. Най-честите пациенти при нас това са пациенти с гинекологични тумори, с тумори на гърдата, тумори на главата и шията, тумори на мозъка. Възможностите на отделението са доста високи, така че ние можем да покрием цялата гама от онкологични заболявания. Разполагаме с два линейни ускорителя STX, последно поколение, единият от който е модернизиран или апгрейднат, т.е. за провеждане на радиохирургия, това е модерно лечение в последно време, за което се говори, за провеждане на радиохирургия и стереотоксична радиохирургия, за облъчване на простатни карциноми. Ние разполагаме с системата Calypso, която е разработена изцяло за облъчване на простатен карцином, която позволява лечението да се проведе при минимален риск за здравите органи и при максимална ефективност за самия тумор. Доктор Захариев, а освен двата линейни ускорителя, имате ли някаква друга уникална, интересна апаратура? Да, разполагаме с апарат за брахитерапия, с който ние ще лекуваме простатни карциноми, гинекологични заболявания. Апаратурата е изключително модерна, благодарение на колегите, които работят в болницата, на екипа от уролози, да направим един център, в който да се лекуват пациенти с заболявания на простатната жлеза. А ако трябва да си сверим часовника с световните стандарти, например качеството на лечение, качеството на лъчетерапия, което един пациент получава тук в Унихоспитал, съпоставено към качеството на лъчетерапията в Милано, в Германия или в Ню Йорк, тази съпоставка как изглежда? Няма разлика вече, мога да го кажа спокойно. Тоест, това, което ние можем да предложим като лечение, като възможности, като апаратура, като лекари, като екип, това нещо е по същия начин, както в другите държави. Ролята на духа в терапевтичния процес каква е? След 21 години работа в тази специалност, мисля, че е много важно пациента да повярва не само в самото лечение, но да повярва и на самия лекар.